и гледахте. Какво има, Иване? Какво искаш да разбереш? Реактивна психоза. Реактивна. Какво е това? Това е силно психическо разстройство, предизвикано от някакво неприятно преживяване. Като моето? Като твоето ли? Тя е. По очите я познах, тя е. Защо тогава е в трети корпус? Има неща, които са лекарска тайна. Тук не пише дали има дете. Пишем това, което знаем. Ана. Тя е туркиня, нали? Иване, в България вече няма турци. Чукаш ли се за пари? Плаших го. Куче. Крадла. Дишваме и издишваме. Внимавайте сега. Когато издишвате под водата. Така, наведи се под водата. А издишваме, когато сме над водата. Защото има много голяма опасност, ако вдишвате под водата, да се удавите. Оплашите се, така ли? Ще минаваме океани, ще минаваме, вие от една рекичка се оплашвате. Ана! Ти си момчето, което пазеше държавните печати. Печати? Какви печати? Военна тайна. Милички. Ти беше припаднал и в ръката си стискаше печат. Това беше печатът с името на моето село. Востяне. Тогава разбрах, че не си искал да бъдеш мой кръстник, че искал си да ме спасиш от унижението. Що си тук? Търся. Търсиш.
Да, търся. Мен? Значи ти не си луд. Виж, аз трябва да ти кажа нещо. Ти защо не ме предаде тогава? Ана, аз трябва да ти кажа нещо. Аз не съм Ана. Това е за ония път, дето му пипа. Плагят. Долен гаден плагят. Ти копираш. Откъде знаеш? Аз бях там. Аз управлявах бронетранспортьора. И аз пъснах детето. Кукли! Разпрости се! Не дейте, другарю лейтенант. Ние си искаме имената. Нищо друго не искаме. Напред! Не дейте. Отръпни се! Отръпни се! Назад! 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 От кога е така? Така го докараха. Психогенен ступор. Още е в шок. Дете е загинало. Той няма вина. Тръгнали с деца като на сватба. Положението е овладяно. Иване! Иване, чуваш ли? Не чува. Другар лейтенант. Той не е тук. Но ще се оправи. Дали ще си спомни какво е станало? Не знае. Ще го изпратим на лечение. Секретно е. Случаят е секретен. Никаква информация, документация, нищо. Никакви жертви не е имало. И най-добре е той нищо да не си спомни, ясно ли? Тогава те търся.